Техника за бърза ревизия на отношенията или казано по друг начин, представете си вашата връзка като едно трикрако столче. И трите крачета са желание, осъзнатост и действие. Напишете на един лист тези три елемента и си дайте ясна сметка доколко присъстват във вашата връзка, като оценете вашето желание, осъзнатост и действия и тези на партньора ви. И когато приключите с оценката, се замислете доколко реалистична е тя. Дали не надценявате вашите действия или вашата осъзнатост и подценявате желанието си, или пък подценявате тези на партньора си. Помислете какво можете да направите, за да постигнете баланс в това